Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Стиляна Вълева се интересува от това дали Себастиан Фетел ще се справи по-добре в Астон Мартин в сравнение с онова, което видяхме в Ферари през миналия сезон. Честно казано, мисля си, че категорично ще се справи по-добре, защото това, което в момента поне съществува като атмосфера в Астон Мартин с неговото ангажиране, с суперлативите, които той получава от хора като Отмар Шафнауер, контрастира с вече недоброто отношение, недобрите отношения, които имаха във Ферари, особено миналия сезон. Сега, зависи много от качествата на автомобила, но за мен да се справи по-добре, значи да използва на 110% качествата на колата. Тоест, ако колата е с възможности да се класира на 5-6 място, да речем, условно той се класира трети в някакви състезания, значи това ще бъде едно много добро представяне. И мисля, че това ще бъде оценено. Как ще стигне Себастиан до подобни резултати е много любопитно. Отбора категорично ще изгражда автомобила спрямо неговите изисквания. Това няма никакво съмнение. Да, сина на собственика е негов съотборник, но те очакват, че с опита на Себастиан колата ще стане толкова по-бърза, така по-удобна за каране, че и Ланс да се справи с нея. Така че има много интересна динамика, която да следим в развитието на Астон Мартин, в представянето на Астон Мартин тази година и на Фетел в частност. Мисля си, че ще видим един по-усмихнат Фетел тази година при всички случаи и вече много зависи наистина по какъв начин той ще реализира потенциала на автомобила. Да видим какъв ще е потенциала, доколко няколко пъти отговарям на такъв въпрос. И ще бъде свързан с миналогодишния Мерцедес, какво ще използват, какво ще развият и как Фетел ще се адаптира към тази нова техника, как тази нова техника ще бъде адаптирана към неговия стил и какво може да се получи като резултат. Но честно казано, наистина като обобщение на отговор на въпроса, бих казал, че да, очаквам да се представи доста по-добре, отколкото през миналия сезон. Независимо, че примерно може да е дори по-назад в класирането, но ако колата е на това ниво, нещата ще бъдат такива, каквито в крайна сметка Фетел успее да постигне. Благодаря за въпроса. Ще се видим отново скоро.